Днес ще правим футболни предизвикателства на двора ми. Това ще е епизод 1. Някакви маре майка. Така, добре ли сте? Майко! Така. Че май сте перфектни. Сега трябва да започнете играта. Така, нека да почваме. Пак плакнече кучета. И започваме. И да. Започваме. Много съм зле. Така, имам предвид, че трябва да вземем някоя града. Не горна бе. Така, нека да почваме. Мале, не мога целя нищо. Тук някакви хора минават. Не обръщайте внимание. Сега ще се опитам горната. Горната за вас. О, отделях града обаче. Пак отделях някаква града. Града за вас. Сега, нека започнем с второто предизвикателство. Забравих да кажа, между другото, че от предизвикателствата се вземат точки. И да, тук това да беше за една точка. И сега второто предизвикателство. Второто предизвикателство ще бъде номер от ето тази точка и до ето тази там. И тази града ето там пречи, така че не знам, сега ще е трудно, но да видим. Нека пак да сложим на вкус. Вижте какво използваме за придържане. Обаче, това е. Нямаме пари. Нямаме пари. Ой, чач. Я, така не сте добре. О, перфектни неща. Сега, нека почваме. Имаме 3 удара. Не забравих пак да кажа, че ако вкараме 2 точки, защото е по-трудно. Така че нека започваме. Не ми се смейте, ако изпусна. Така. Оле, майко. Сега се препълна. Да. Нека почваме. Сега първи удар. Града. Даже и града не беше. Аут. Аут. Сега. Втори удар. Трябва да вкарам. Винаги да се казва Меси, не Кристиано. Защото гледайте, и там отиде. Ви трябва да сте се видели на камерата. Сега, трети удар. Третия, но оцелих оградата. Сега ще се включим от третото предизвикателство. Нали виждате ето това дърво, което посочвам на камерата? Трябва да вкарам в дупката му. Но ще имаме право на 2 топки и не знам кои да избира. Първата сигурно ще е малката. Нека ви я покажа бъде. Ето я. Малката. Втората мисля да е една друга, но трябва да я намеря.
я намерих. Ето този World Cup от 2022. Ужасно е. Много е спокъсан, защото съм е носил навсякъде. Дай малко да изтупаме. Преди да започнем, че мръсна, бе, брат. Майко, тако. И тук ще стреляме от вратата. Първо започвам с World Cup. Майко, тя много позлева. Тук са 3 точки. Аз на миналото вкарах ли го? Не вкарах, имам само една точка. Въбрали са, бе, хора. Ами това е. Не го направих. Имаме една точка от този епизод. И докато не направим 20... Не 20, ай 50 точки, няма да спира тази поредица. Така че от мен е чао.